Любовта е тази, която иска да обвърже, да бъде споделена, да включи, а свободата иска да излезе навън, да се изрази, да се отдалечи, да се разграничи. Само че това движение навън е възможно само ако е допуснала най-напред другия да навлезе. Както и дълбокото отдаване с доверие е възможно само ако възприемем несигурността като факт, като част от живота. Сигурността ни се подхранва от постоянство, от повторение, от нещо установено. Свободата от друга страна се подхранва само от спонтанност, от неизвестност, от новото. Сигурността, тя е нужна, за да може една връзка да се задълбочи. Свободата обаче подкрепя страстта в нея, случването и жизнеността. Иначе това, което е сигурно, умира. Често, когато една двойка създаде емоционална сигурност, чрез всякакви ситуали на обвързването, най-големи от които е брака, започват проблемите в сексуалния живот най-вече, в интимността. Да бъдем отделни всъщност е условие за срещата ни да бъдем заедно. И въпреки, че в сигурността ние намираме комфорт, нещо познато, онова, на което можем да разчитаме, на което може да се облегнем, искаме да познаваме другия, да знаем, че сме значими в живота на другия. И това е съществено. Но също така в сигурността все едно се опитваме да заличим всички от тези места, на които се разминаваме, в които откриваме разстоянието помежду си или другостта ни, за да скъсим тази дистанция, да не изпитваме тревожност. А свободата всъщност се подхранва именно от това пространство, от различията ни, от новото, от непознатото. Тя иска да може да чувства тръпката на нещо неизследвано. И докато сигурността се опитва да запуши всички пространства, то за свободата ние се нуждаем от въздух и от отварянето на ограничения. Така че е добре всъщност ние да поддържаме различността помежду си, за да може да се подхлажда и желанието.